съм много щастлив. Вие 10 години ме мразите, ме ми пляскате. Значи, вие много ми се смеете, обаче искам да ви кажа, че от няколко месеца не съм пипал нищо. Лентички, ножици, не съм рязал, нищо не съм правил. Искам да ви кажа, че имам един проблем. Проблема ми е, че нямам приятели. Като малък имах едни братовчета, ама много ги биех край за чарниците и сега не смеят се посочат за роднини. Обаче не е важно, че си сам като куче. Важното е кучето да бъде овчарско, да бъде българско, да е с надморник, да е много дискретен, че да не дразниме катето Евро. Виждате ли защо е с номер 6? Той е много умен. Обаче да поканим и номер 7. Аз много ти благодаря за поканата. Аз искам да ви кажа, че аз съм професионалист, но ще ви споделя нещо като не професионалист. Моя екип ми подари огледало за бърсне в банята да си имам огледало, защото се оказа, че от толкова години аз огледало нямам. Да. Благодаря, че ме показахте. Знаете, че не се бръсна много, но като трябва да се бръсна, пуска си телевизора 22:30 и къде видя косъм, че си го обирам с бръстачка. Ако искате, уважаеми зрители, моето огледало, запишете се за томбовата, за подаръци, да знаете, че го правя само заради вас! И само заради вас! И само заради вас! Сега ще видим номер ти, какво ще кае. Абе, вие с този номер 3 направо ме закопахте. Аз моите лични проблеми няма да ги споделям тук. Аз съм ги написал в книга, защото, както казва моят приятел Криско, който има какво да каже, го пише в книга, а който няма какво да каже, издава рап като Изо Казар. Вие се смеете, уважаеми зрители, обаче нашето предаване свърши. Благодаря! Сега ще ви върна назад във времето, когато един човек беше казал следното нещо. Освен това, аз искам да помоля другарите журналисти, че това, което говоря тук, няма запечати. Те знаят, аз съм им казал кой е добър журналист. Добър журналист е това, дето пише не това, което се говори, а това, което трябва. Така че това, което снимате, ще го показвате, когато аз ви кажа. Thank you.